Здравейте, аз съм Виктор Вълков от кулинарното училище на храни.ме. Днес ще ви науча да направите една много лесна декорация от краставица и домат. За целта измийте си една голяма дебела краставица и с едно остро ножче започвате да я белите на много тънки слайсове. Придържайте я с ръце, за да ви е по-удобно. Първият пласт няма да го използвам. Ще се постарая да направя малко по-равна краставицата, за да може вторият и третия пласт да излязат по-големи за нашата красива роза. Ето така. И сега започваме с слайса, който не е необходим. Бъдете внимателни, за да не стана от бела. Може да движите ножа напред-назад, ще ви е по-лесно. Ето един. Виждате ли колко тънко трябва да бъде? Ето втори. Ще направя и трети за всеки случай. Ако се обърка нещо, да имам резервен. Ето така. Така, сега в един край започвате да правите леки разрези. Не много навътре в краставицата. Гледайте да ги правите през еднакво разстояние. Така ще е много балансирана розата. Разрядате домата по средата. Ще ви трябва долната част. Премахвате семките. И така ще го разрежа. И ще ги отстраня с лъжица. Гледайте да не го мачкате много домата. Ето така. И сега ще започна да го режа на тънки слайсове. Без края. И слагате слайсовете върху краставицата. Един до друг, без да се застъпват. И започвате да навивате. Така, взимате една чиния, която ще декорирате ястието в нея и я слагате. Надявам се моят видеоурок да ви е бил полезен, да го опитате у дома
Последвайте ни в YouTube, харесайте нашата страница в Facebook и до нови срещи!